50 неща, които можеш да правиш сама след раздяла, за да се почувстваш малко по-добре, част едно. Това видео ще е на няколко части и честно казано искаше ми се, когато аз минавах през раздяла, да бях видяла такова видео, така че нека да започваме. Номер едно, отиди сама на кафе. Знам, че е супер странно да седнеш в кафе, където всички са по двойки, тройки, четворки и че да си сам, обаче нямаш си на идея колко удовлетворяващо е всъщност и колко ще започне да ти харесва да седнеш, да изпиеш на кафе сам, без никой да ти говори, без никой да те притеснява, просто ти и мислите ти. Номер 2. Вземи си слушалки, служи си ги, пусни някоя хубава музика, не депресираща, разбира се, и просто отиди на голяма разходка. Това действа толкова успокояващо. Идеята е да се фокусираш върху музиката, която слушаш, така че гледай тя да е нещо позитивно, а не да се пее за раздяла и тъжни неща. И чрез музиката ти да забравиш за мислите си за момент. Номер 3. Започни си дневник. Напълно нормално е да не се чувстваш окей, затова записвай емоциите си, чувствата си, трябва те някъде да излязат. А ако се чувстваш сам, защото повечето хора, когато минават през раздели, се чувстват сами, защото сякаш никой не ги разбира и така нататък, това да пишеш в дневник е твоя начин да излезеш чувствата си, те да не се събират. Също така можеш да направиш списък. Списък на минусите и плюсовете, всъщност ти вече да не си в тази връзка. Това действа супер мотивиращо, защото, повярвай ми, има повече плюсове, отколкото минуси понякога. Просто когато не гледаме цялата картинка, не се фокусираме само върху минусите, че вече не сме с този човек, че този човек ни липсва. Така че направи си един списък с плюсовете и минусите. И го чети всеки път, когато се сетиш и когато се доплаче. А сега последваме за част 2, защото скоро ще има част 2.